Namstın, rahmatın ha. De sen bu damalı sen. Tabii. Чупена му е бронята на това. Метни граната. Убил го, убил. Добре, другите на малко броня. Колко мазно го убих наистина. Това е. Е, това е тук. Ара бе, брат. Та ти си се умери. Това е назобен. Къде са? Бубака win the game, бро.